утвърждаване на европейския начин на живот. Няма да го коментирам, толкова години сме вече в Европейския съюз, не мога да дам конкретна дефиниция какъв е този европейски начин на живот. Ако някой го вижда, нека да го покаже. Нов тласък за европейската демокрация. Коя демокрация? Тази във Франция, където Париж беше бойно поле, където пребиваха хората. Тази ли демокрация? На това ли ще ни учи Европа? Където в Амстердам имаше масови протести, имаше убити хора. Законодателен акт за свободата на медиите. Не знам каква е тази свобода на медиите, при положение, че тук блокираме чуждестранни телевизии и сайтове и какво. Това ли е свободата? Не знам. Инициатива относно трансфера на наказателни производства. Признаване на родителството между държавите членки. Е нещо неясно аз относно родителството. Не знам. Вие ако ми кажете какъв е проблема с родителството, има майка, има баща. И това е записано в акта на раждане. Просто нямам коментар.